Ето какви неща примерно могат да се изработят. Ето ги декоративните листенца с маргаритка тук в средата. Ето е схемата. Сега ще се занимаем само с тази част на схемата. Здравейте! Миналия път завършихме с декоративното листенце и обещах, че трябва да покажа схемичка. И ето, намериха схемата. Това е. И тук е дадено, значи това е знак, тези чертички малки дребни, е знак за нисък пълнеж без наметка. Тук има с нещо като шапчица отгоре, това са залепените бримки. И тук е показано трите бримки, които се правят в ъгълчето. Така. Но на тази схема няма как да се покаже, че се взима само задната част на бримката. Така, с тази схемичка, ето какви неща примерно могат да се изработят. Ето ги декоративните листенца с маргаритка тук в средата. Ето същото с по-едри конци, по-дебел конец. По същия начин с отстрани с рамка. А ето и във вид на ирландска дантела, като съответните елементи тук са прикачени с вид дантела. Така, днес обаче ще се занимаем с нещо друго. Как се четат схеми и как се плетат разни неща. Ето, например, това моделче е много симпатично с тия звездички по края и в средата една. И ще покажа схемичката първо. Да видим как ще се ориентираме по схемата и какво точно трябва да се плете. Ето е схемата. Ето това е схемичката и тук в средата, но ние сега ще се занимаем само с тази част на схемата. Какво виждаме тук? Първо, тук има цифричката 1, тук има 2 и така нататък, което показва, че това са съответните редове, които трябва да се изплетат. И в началото се започва, ето тук с точиците се отбелязват въздушните бримки, които трябва да се изплетат. И те са 10 на брой. И започваме сега с 10 въздушни бримчици или 10 синджирчета. Така. Аз този път съм си намерила по-подходяща кукичка, която да не ми разцепва конеца. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И затваряме кръгчето с залепена бримка. Ето така. Тук стягаме. И сега какво има по-нататък? Това ни е първото кръгче. И тук сега, за да започнем реда, първия ред, имаме 3-4 точици, което значи още 4 въздушни бримки за начало на реда. И тук още 7, за да направим първия ред, да завършим първия ред. И така започваме с 4 въздушни бримки. 2, 3, 4 и още 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така, стигнахме, значи, до тук. Тук сега имаме висок пълнеж с 2 наметки.
или стълбче с 2 наметки. Как се показват стълбчетата? Ето по този начин, с чертичка вертикална, с 2 хоризонтални чертички. И колкото са тук чертичките хоризонталните, толкова броя наметки трябва да се правят. Тук са 2. Правиме стълбче с 2 наметки. Аз пък плета. 1, 2 наметки. И там имахме една бримка и на втората бримка, тук отдолу, понеже са ни 10, през една празна, тук имаме една, 2. На втората бримка изработваме едно стълбче с 2 наметки. Така. Пак правим 7 въздушни бримки. 3, 4, 5, 6, 7. Пак 2 наметки. 1, 2. И пак на втората отдолу на първия ред правим стълбче с 2 наметки. И така до края на реда. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 наметки. Още едно стълбче с 2 наметки. Още 7 въздушни бримки. 2, 3, 4, 5, 6, 7. И тук вече последното стълбче, за да затворим кръгчето. Така, направили сме 4 тук дупчици, трябва да са 5. И последните 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4 беше в началото на реда. Имахме за начало. И затваряме с залепена бримка. Ето го, нашия първи ред е готов. Минаваме към втория ред. Тук имаме ето такива листенца. Листенца ли са, пъпчици на цветенцето ли е и съответно листенца на самото цветенце. То представлява цветенце, може би. И така, започва се тук с заменяме стълбчето с 2 наметки, заменяме в началото с 4 въздушни бримки. След което ще оформяме ето тези пъпчици тук. 1, 2, 3, 4. И сега по същия начин заменяме едното стълбче, което е с 3 наметки. Ето тук хоризонталните 1, 2, 3. И вертикалните са също 3. 1, 2, 3, 4, 5. Правим 3 наметки, след което ето тук изработваме стълбче с 3 наметки. 2, 3, но само наметките изплитаме. Пак правим 3 наметки в същата дупчица, в същата бримка. Изработваме още едно стълбче, пак само с наметките. 2, само наметките 3. И сега какво имаме тук на куката? Имаме 3 бримки. Изплитаме ги едновременно. И се получи така наречената пъпчица. Тук сега между двете пъпчици имаме 6 въздушни бримчици, които трябва също да изработим. 1, 2, 3, 4, 5, 6. След което още една такава пъпчица. В същата дупчица, в същата бримка изработваме и другите 3.
стълбчета с по 3 наметки. Като изплитаме само наметките, не довършваме бримката. 2, 3. Ето. 1, 2 и третата наметка. Пак оставяме на куката недовършено. 3. 1, 2, 3. Така. И сега всичките 4 бримки, които са тук, ги изплитаме едновременно. Така. Сега имаме пак 2, 3, 4, 5, 6 въздушни бримки. След което трябва да изработим тук нещо. Не го взех правилно. Сега трябва да изработим това листенце. Тези листенца, които приличат на звездички. И какво имаме тук? Едно стълбче с 7 наметки, после стълбче с 6 наметки, стълбче с 5, 4, 3, 2, 1. Това са 7 стълбчета. И започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 наметки. И тук ги изработваме върху синджира от долния ред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така, оставяме тук недовършено пак на куката и правим 2, 3, 4, 5, 6 наметки. Изплитаме и тях. 3, 4, 5, 6. После правим 5 наметки. 3, 4, 5. И така, докато стигнем до една наметка, стълбче с една наметка. 2, 3, 4, 5. После имаме 1, 2, 3, 4. После 3 наметки. 1, 2, 3. После имаме 2 наметки. 1, 2 и накрая стълбче с една наметка. Ето една наметка, след което започваме да изплитаме всичките тия бримки, които са тук върху куката. 2 по 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И така се оформи първото листенце на нашето цветенце. Правим още 6 въздушни бримки и сега ще ви покажа, защото тук беше в началото на реда, сега ще ви покажа как се прави листенцето вече не в началото, а както трябва да се изработи. За да го изработим, значи тук имаме стълбче с 2 наметки и тук 3 стълбчета с по 3 наметки. Значи тук са 3 наметки и тук още 2, 5 наметки общо. 1, 2, 3, 4, 5. Изработваме стълбчето с 2 наметки. 1, 2, след което довършваме и другото стълбче с 3 наметки. Правим още 3 наметки и тук сега, където ни е второто стълбче, тук трябва много добре да се види къде точно, ето тук, трябва да се изработи стълбчето с 3 наметки. Така. Тук в същата бримка се изработва и третото стълбче с 3 наметки.
и го довършваме. И пак имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 въздушни бримки и пак имаме 3 стълбчета с по 3 наметки, като правим стълбчетата тук в същата бримка, където са изработени първите 3 стълбчета с по 3 наметки. В същата бримчица тук се оформя една дупчица и се вижда много лесно и много ясно къде точно се изработват бримчиците. Така. И това нещо се повтаря 5 пъти. Това е моделчето, което се повтаря. Значи тези листенца и това се повтаря 5 пъти, докато стигнем до края на реда. И така. Последния ред, след като завърши, се завършва с нисък пълнеж и което е интересно, че тук има така наречените това е така нареченото пико. Това са няколко въздушни бримки, които се затварят и се образува нещо като за красота се прави това и се нарича пико. И с това са на цялото моделче, цялата схемичка приключва. Ето по този начин се отбелязва къде е пикото и тези чертички, както и на другото декоративно листенце, това се показва с удебелени чертички, ниския пълнеж. Тук има сега нещо интересно, когато се завършва реда, но трябва да стигнем до края на реда, за да ви покажа как точно не се завършва с залепена бримка, а по друг начин, за да не се вижда къде точно завършва реда. Ето така се завършва този ред. Изплитаме 3 въздушни бримки, след което правим една наметка. И тук вместо залепена бримка изплитаме едно стълбче. Ето, 1, 2, 3. И така, следващия ред, който е с нисък пълнеж, започва от средата. Това е много важно, защото тук не се забелязва откъде се започва и как е завършено, което е много важно. Ако завършиш с залепени бримки, тук става много по-плътно и грозно. И така, за днес е това. Ако ви е харесало видеото, моля, всеки, който желае, може да се абонира за канала, а също така да зададе други въпроси, ако нещо не ви е ясно. Ще се радвам да отговоря на всички. За днес достатъчно. Довиждане и до нови срещи. До скоро!